Може би сте чували, че всяко действие има своето равно по сила противодействие. В този смисъл е много важно, когато комуникирате с хората, да се опитвате да действате противоположно на това, което човека срещу вас прави. Например, ако сте влезли в конфликтна ситуация с някого, опитайте се, когато отсрещната страна повишава своя тон, вие да го снижавате. По този начин необходимостта това нещо да бъде извикано, за да го чуете, изчезва и самата личност снижава своя тон. Много е важно да успявате да маневрирате разговорите, в които се намирате, за да успеете да ги контролирате по здравословен и правилен начин, за да се стигне до консенсус, разбирателство и договорка. Последвайте ме за още важни трикове и съвети.